Започна почистването на главните улици и булеварди в столицата от големите насипи от сняг. Заради зимния сезон и липсата на вятър, който да отвява изпаренията, се повишиха фините прахови частици във въздуха. Ето защо от Столична община предприеха мерки по премахване на снега от тротуари и велоалеи. Приоритетно почистването започна от ключови точки в София, като пространството около паметника на Васил Левски и булевард Тодор Александров. В момента имаме на разположение навсякъде, просто сме разделили целият Тодор Александров на парчета и по 7-8 човека на парчета. Виждате, и от другата страна има група, и от тази страна целият Тодор Александров днес ще бъде направен. След Тодор Александров, къде другаде ще бъдат позиционирани екипи, които да почистват? Ние имаме екипи, които в момента чистят и Пиротска, Стамбулийски, след това Сливница трябва да направим по същия начин. Така, наред всички. Константин Величков, абсолютно всички булеварди трябва да бъдат добре направени. Снега е много тежък и е много трудоемко, но смятам, че ще се справим за няколко дни. Имахме приоритетни. Първо трябваше да направим тротуарите, нали, започваме с спирки, училища, детски градини, тротуари и сега вече се занимаваме и с тази дейност. Заради замърсяването на въздуха от Столична община обмислят и други мерки, като въвеждането на ден с безплатен транспорт и употребата на повече електробуси с нулеви вредни емисии.